Salmi 4 kalaba petto pet. Perdi itu pet. Purno pet jo. Neka cahaya cete, tre. Както Елена твърди за Богите потоци, така душата ми въздиша за Тебе, Боже. Жадна е душата ми за Бога, за живия Бог. Кога ще дойда и ще се явя пред Бога? Моите сълзи ми станаха грена денем и нощем, като непрестанно ми казва: къде е Твоя Бог? Изливам душата си дълбоко в мене, като си напомням това, как отивах с множеството и завеждах шествието в Божия дом с глас на радост и на хваление, с множеството, което празнуваше. Защо си отпаднала, душо моя, и защо се смущаваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя за помощта от лицето му. Амин. 아멘. 할렐루야. 할렐루야. 어제 슬로고의 지복 이 시라. 아멘. 몸이 스트레스다 체레스 슬로고도. 아멘. 뭐 옥고브로 체레스 슬로고도. 아멘. 몸이 레쿠바 이니 어서 주타바 체레스 슬로고. 아멘. 할렐루야. 할렐루야. 그래서 제마다 영적 침체라는 제목. Днес темата духовно униние. 어떨 때? Духовно униние. 어떨 때 맨날씩? Духовно униние. 한 선교사가 중동 지역에서 사역하던 중에 일어난 일입니다. Това се случи на един мисионер, докато случи в Близкия изток. 그런 갑작스러운 정치적 혼란으로 인해서 강제로 추방을 당하게 되었습니다. Той беше насилствено изгонен поради внезапни политически стресения. 돌아온 그는 깊은 상실감에 빠졌습니다. След завръщането си, той беше потопен в дълбоко чувство на загуба. 수년 동안 사역했던 사역이 하루아침에 멀어졌고 Служението, на което се беше посветил години наред, внезапно се разпадна. 그리고 하나님께서 자신을 버리신 것 같은 느낌이 들었습니다. И той се чувства, сякаш Бог го е изоставил. 기도에도 응답이 없고 Колкото и да се молил, отговор не идвал. 또 말씀을 읽어도 아무 감동이 И 없었습니다. когато четял Словото, не усещал да го докосва. 그런 어느 날 친구 목사를 만나서 이렇게 말했습니다. Един ден той срещна приятел пастор и каза: 하나님은 나를 잊으신 것 같아. мисля, че Бог ме е забравил. 아무 말도 없으세요. Не казва нищо. 그 친구는 조용히 웃으면서 말했습니다. Приятеля се усмихва и тихо каза: 시험 중인 학생에게는 선생님은 아무 말씀도 안 하지만 учителите не говорят на учениците по време на изпити, 시험이 끝나면 다시 말씀하신다. но говорят отново след като изпитът приключи. 그 말은 선교사님의 마음에 깊은 느낌이 있었고 Тези думи се запечатана дълбоко в сърцето на мисионера. 침묵하신 하나님이 여전히 함께 계심을 믿게 되었고 다시 기도를 시작하게 되었습니다. Той започнал отново да вярва, че Бог е с него дори в мълчанието, и пак започнал да се моли. 시간이 지나서 그는 다른 사역지로 가게 되었습니다. И с течение на времето той е заминал на ново мисионерска места. 그는 그 침묵의 시간이 자신의 마음을 믿음을 깊게 다지는 계기가 되었다. Той каза, че в това време на мълчание се превърна в възможност да задълбочи вярата си. 첫째로 영적 침체란 무엇인가? Първо, какво е духовно униние? 자, 1절 같이 한번 읽겠어요. Първо стих заедно четем. 그래. Както Елена твърди за Богите потоци, така душата ми въздиша за Тебе, Боже. 시인은 자신의 갈급한 영적 상태를 사슴의 갈급함에 비유해서 말씀했습니다. Псалмистът сравнява себе си духовно жажда с жаждата на Елен. 아마도 시인은 강에서 헤매다가 물을 찾아 헤매는 사슴을 보게 되었을 것입니다. Може би псалмистът е видял Елен да се скита в пустинята, търсейки вода. 그리고 그 사슴이
자신의 처제와 닮았다고 그렇게 생각을 했던 것입니다. Той сякаш си мислел, че тези елени приличат на неговата собствена ситуация. 자신이 하나님 앞에 예배드리고 싶어서 성전을 찾아가고 싶은데 Той копнее да отиде в храма, за да се поклони на Бога. 자신이 성전을 찾아갈 수 없는 그 상황이 사슴이 물을 찾아 헤매는 모습과 같다는 거예요. Но ситуацията, в която не може да отиде в храма, е като елен, който търси вода. 아마도 시인은 쫓기는 상황이라서 성전에 갈 수 없는 처지였을 것이고 Може би псалмистът е бил преследван. Ситуацията, в която не може да отиде в храма. 전쟁의 포로가 되어 다른 나라에 끌려가서 생활하는 그런 상황일 수도 있습니다. Или, може би е бил взет като военно пленник и отведен в друга страна. 그런 영적으로 갈급해서 성전을 하나님을 찾아 성전을 가고 싶지만 갈 수가 없었다는 거예요. Той бил духовно жаден, копнеел да търси Бога и да отиде в храма, но не може. 그래서 그런 하나님을 만날 수 없었고 하나님과 교제가 막혔다는 거예요. Така той не можеше да срещне Бог и общуване му с Бога беше блокиран. 4절이요. 내가 자의 쌤, 3, Изливам душата си за Бога в мене, като си напомням това, как отивах с множеството и завеждах шествието в Божия дом, С глас глас на радост и на хваление, с множеството, което празнуваше. 주님을 간절히 찾고 있는 이 시인에게 사람들이 찾아와서 조롱을 합니다. Хората идваха при поета, който искрено търсеше Господа и му се подиграваха. 하나님 어디 계시냐? Къде е Бог? 하나님께서 너를 버리신 것이 Сигурно 틀림없어. Бог те е изоставил. 이렇게 조롱하자 시인은 슬퍼서 밤낮으로 울었다고 있습니다. След тази подигравка, псалмистът толкова се наскърби, че плачеше денем и нощем. 물론 시인은 하나님과의 관계, 사람들과의 관계가 원만했던 그런 시절이 있었습니다. Разбира се, имаше време, когато отношенията му с Бога и с хората бяха мирни. 하지만 그 일이 생각나자 그의 마음이 너무 괴로웠다는 거예요. Но когато си спомни за това, сърцето му изпитваше силна болка. 그때 함께 하셨던 하나님께서 왜 지금은 나를 예민하실까? Защо Бог, който беше с мен тогава, сега се отвръща от мен? 그때 함께 예배를 드렸던 사람들은 왜 지금은 내게 이렇게 상처를 주는가? Защо хората, с които се покланят тогава, ме нараняват така сега? 내 인생이 이 절망에서 과연 벗어날 수 있을까? Може ли животът ми някога да избяга от това отчаяние? 시인은 이런저런 생각을 하면서 포기가 아니라 하나님을 바라보게 됐습니다. Поетът като мисли за това и онова, но не се отказва, а гледа към Бога. 내가 아무리 큰 어려움에 처했다 해도 낙심하거나 불안해한다면 Без значение колко големи са трудностите ми, ако се чувствам обезкуражен или тревожен. 어떻게 내가 하나님의 사람이라고 할 수 있겠는가? Как мога да кажа, че съм Божий човек? 그는 하나님이 도와주실 날을 기다리며 오늘은 찬성하며 살기로 결심했다는 거예요. Той реши да живее днес, пеейки хваления, чакайки деня, в който Бог ще му помогне. 한 교회의 찬양 사역자 리더에게 일어난 일입니다. Това се случи с един лидер на хваление в църква. 그는 늘 밝고 열정적으로 찬양을 했습니다. Той винаги водел хвалението с радост и страст. 그러나 어느 날부터 찬양을 멈추고 예배 자리에서 떠나게 됐습니다. Но един ден той спря да хвали и изчезнал от богослужението. 이유는 아버지의 갑작스런 죽음 때문이었습니다. Причината беше внезапната смърт на баща му. 그는 하나님께 실망을 했습니다. Той се разочарован от Бога. 왜 이런 일이 내게 일어납니까? Защо това се случи с мен? 질문했지만 답을 얻지 못했습니다. Попита той, но не получи отговор. 그는 더 이상 교회에 출석하지 않았습니다. Той спря да посещава църквата. 그러던 어느 날 집에서 시편 42편 2절을 묵상하게 되었어요. И така, един ден къси започна да размишлява върху Псалм 42 глава и 2. 내 영혼이 내가 살아계신 하나님을 갈망하나니 이 구절이 마음에 새겨졌어요. Жадна е душата ми за Бога.
Сърцето му спря при този стих. 그러나 그는 무릎을 꿇고 오랜만에 하나님께 기도했고 Тази нощ той колениче и за първи път от дълго време започна да се моли. 다시 하나님과의 관계가 회복되고 예배의 자리로 나오게 И 됐습니다. постепенно възстанови връзката си с Бог и се върна отново в богослужението. 두 번째 영적 침체의 원인에 대해서 살펴보겠습니다. Второ, причини за духовното униние. 영적 침체는 단순한 기분 저하나 일시적인 무력감이 아니에요. Духовното униние не е просто чувство на лошо настроение или временна летаргия. 그것은 하나님과의 관계가 멀어지고 믿음의 생기가 사라진 상태입니다. Това е състояние, в което връзката с Бог е далечна и жизнеността на вярата е изчезнала. 우리는 때때로 이런 낙심과 불안에 빠지게 됩니다. Ние също понякога изпадаме в това обезсърчение и безпокойство. 그렇다면 그 원인이 무엇일까요? И така, каква е причината? 첫째로 성향과 기질의 영향 때문입니다. Първо, влияние на характера и темперамент. 사람은 타고난 성향이 있어요. Всеки човек има различен характер. 애향적인 사람은 문제를 밖으로 표현하고 사람들과 나누며 풀어갑니다. Екстровертите са склонни на изразяват проблемите си навън, да ги споделят с другите и да ги разрешават. 내향적인 사람은 자기 내면을 깊이 들여다보며 분석하는 경향이 있어요. Интровертите са склонни да се въглеждат дълбоко в себе си и да ги анализират. 이런 성격의 신앙인은 깊은 묵상과 회개로 이어질 수 있습니다. Такъв характер може да доведе до дълбоко духовно съзерцание и покаяние. 동시에 자기 비판과 후회에 빠질 수 있어 침체에 취약하다는 거예요. Също така лесно води до самокритика и съжаление, което прави човека уязвим към депресия. 안치사님은 늘 조용하고 신중한 성격의 사람이었습니다. Една диакониса винаги е била тиха и предпазлива по характера. 그녀는 교회 봉사도 성실하게 했습니다. Била усърдна в служението си в църквата. 하지만 실수 하나 때문에 자신을 향해서 심하게 책망을 했어요. Но дори за най-малката грешка строго укорявала себе си. 그리고 생각하기를 혹시 내가 하나님 보시기에 부끄러운 존재는 И 아닐까? тя си помислила дали не съм срам за Бога. 결국 기도도 멈추고 자신에게 실망하여 눈물이 날 때도 있었다는 В 거예요. крайна сметка тя спряла да се моли и разочарована от себе си, дори понякога плачела. 그러나 어느 날 그녀는 자신이 내향적인 성격이라는 것을 인식하게 되었고 Тогава един ден осъзнала, че е интроверт. 말씀을 통해서 자신을 격려하는 훈련을 시작했습니다. И започнала да се упражнява, да се насърчава чрез Божието Слово. 자신을 향해서 내 영혼아 하나님께 소망을 두라는 말씀을 매일 선포했습니다. Всеки ден прогласявала за себе си: душа моя, надявай се на Бога. 결국은 침체, 늪에서 빠져나올 수 있게 됐다는 В 거예요. крайна сметка успяла да излезе от блатото на духовната депресия. 그래서 우리는 자신의 기질과 성향을 이해하는 것이 중요하고 Важно е да разберете своите темперамент и характер. 그것이 우리 신앙생활에 어떤 영향을 주는지를 잘 알아야 합니다. И да следим как това влияние на духовния ни живот. 우리는 자기 비판에 빠지지 말고 자신을 말씀으로 격려해야 돼요. Трябва да избягваме само критиката, а да се насърчаваме със Словото. 하나님께 소망을 두는 훈련이 필요하다는 거예요. Нужно е да се упражняваме, да възлагаме надеждата си на Бога. 아멘. 또 번째는 육체적 피로와 건강 Второ, 문제입니다. физическа умора и здравословни проблеми. 우리 몸은 영혼과 연결되어 있어요. Нашето тяло и душа са свързани. 육체가 지치면 영혼도 침체에 빠지게 되어 있다는 거예요. Когато тялото се изтощи, душата лесно изпада в депресия. 건강이 나빠지면 기도할 힘도 말씀을 붙잡을 힘도 사라지게 되는 거예요. Когато здравето се влоши
и следва силата на молитва и зачетене на Божието Слово. 만성적 질병, 수면 부족, 과도한 스트레스는 영적 침체의 문을 여는 것입니다. Хронични болести, липса на сън и прекомерен стрес могат да отварят вратата за духовно униние. 한 집사님은 오랜 간병 생활로 몸이 지쳐 있었습니다. Един диакон бил изтощен от дългогодишни грижи за близки. 밤낮으로 부모님을 돌보며 잠도 제대로 자지 못했고 Грижайки се за родителите си денонощно, не можеше да спи достатъчно. 몸이 지쳐서 예배에 참석하지 못하면서 점점 교회가 멀어져 갔습니다. Тялото и умът му се изтощили и спрял да ходи на богослужения и постепенно се отдалечи от църквата. 어느 날 그는 고민했습니다. Един ден той се замисли. 왜 이렇게 기도해도 안 되고 하나님이 멀리 느껴질까? Защо не мога да се моля и защо Бог ми изглежда толкова далече? 그러다가 목사님의 권면을 통해서 깨달았습니다. Тогава чрез съвета на пастора той осъзна. 지금은 영적인 문제가 아니라 육체적인 회복이 먼저라는 것을 알게 됐어요. Проблемът му не бил духовен, а първо била нужна физическа почивка и възстановяване. 그런 잠시 쉬면서 건강을 회복했고 Той си починал известно време, възстановил здравето си. 다시 이 교회 예배에 참석하여 말씀과 기도를 회복하게 И отново започнал да ходи на църква и възстановил четенето и на словото и молитвата. 몸이 지치면 영혼도 흔들리는 것이에요. Когато тялото е уморено, душата също се разклаща. 그때는 죄책감에 빠지기보다는 몸이 쉬도록 해야 합니다. По това време, вместо да се чувствате виновни, тялото ви трябва първо да се почива. 하나님 우리의 연약함을 아시며 회복의 은혜를 주시는 분이세요. Бог познава нашите слабости и ни дава благодата да се възстановим. 세 번째는 큰 은혜 이후의 반작용입니다. Трето, обратната реакция след голяма благодат. 놀랍게도 큰 은혜를 경험한 후에 침체가 찾아올 수 있어요. Изненадващо духовно униние може да дойде дори след като сме преживели голяма благодат. 엘리야는 갈멜산에서 불을 내리게 하여 적을 물리쳤습니다. Илия победи враговете си, като извика огън на планината Кармил. 하지만 노덴나무 아래에서는 하나님께 죽여 달라고 말했던 것이지요. Но под една хвойна той извика към Бог: вземи душата ми. 영적 고지를 점령한 뒤에는 영적 침체가 올 수 있다는 거예요. След духовна победа може да възникне на духовно униние. 감정의 고조가 끝나면 공허함이 밀려올 수 있어요. След емоционален порив може да настъпи празнота. 다시 일상의 현장으로 돌아간 그 상황이 너무 무겁게 느껴질 수 있다는 것입니다. Вращането към ежедневието може да се почувства още по-тежко. 그때 이 감정에 휘둘리지 말고 В такъв момент не трябва да се поддаваме на чувствата, 다시 말씀과 기도로 일상으로 돌아가는 것입니다. а чрез словото и молитва да се върнем към ежедневието. 하나님은 감정이 아니라 진실한 관계 속에서 우리를 만나 주시는 Бог ни среща не чрез емоциите, а чрез истински взаимоотношения с Него. 아멘. 한 청년은 수련에서 큰 은혜를 받게 되었어요. Един млад мъж получи голяма благодат на едно свиране. 그는 눈물로 회개하며 삶을 새롭게 살기로 결단을 내렸습니다. Той се покая със сълзи и решил да живее нов живот. 그러나 집회가 끝난 후에 다시 일상으로 돌아오자 А след събитието и завръщането си към ежедневието си, обаче, 갑자기 마음에 공허함과 무력감이 밀려왔습니다. внезапно беше обзет от чувство на празнота и безсилие. 그때의 감정은 다 사라지고 마음에 공허함이 밀려왔던 것이지요. От онова време вълнение изчезна и празнота обзе в сърцето му. 그리고 그 공허함 때문에 예배에 집중할 수가 어렵습니다. Поради тази празнота му беше трудно да се съсредоточи в богослужение. 그는 목회자와의 상담을 통해서 깨달았습니다. Чрез консултации със своя пастор той осъзна. 은혜는 감정이 아니라
관계라는 것을 알게 된 것입니다. Благодата не е емоция, а взаимоотношения. 일상 속에서 하나님을 붙잡는 것이 진짜 믿음이라는 것을 알게 됐다는 Той 거예요. разбрал, че истинската вяра е да се държиш за Бог в ежедневието. 이렇게 특별한 은혜 후에 반작용이 올 수가 있다는 것입니다. След такава изключителна благодат може да дойде обрат. 그때 이 감정에 휘둘리지 말고 В такава моменти е важно да не се водим от емоции, 말씀과 기도로 일상을 지키는 것이 중요하다는 거예요. а да пазим ежедневието си чрез Словото и молитвата. 하나님은 감정이 아니라 진실한 관계 속에서 우리를 만나 주십니다. Бог ни среща не в емоциите, а в истински взаимоотношения. 아멘. 아멘. 네 번째는 마귀의 공격입니다. Четвърто, атаката на дявола. 마귀는 우리의 기질과 몸 상태를 이용해서 침체에 빠뜨리는 것입니다. Дяволът използва нашия темперамент и физическо състояние, за да ни накара да изпаднем в депресия. 마귀의 목적은 하나님의 백성의 마음이 비참하게 빠지게 만드는 거예요. Целта на дявола е да накара Божите хора да се чувстват нещастни. 마귀는 우리의 작은 실수나 허점을 이용해서 사람들에게 비난을 받도록 만드는 것입니다. Дяволът използва нашите малки грешки и слабости, за да ни накара да критикуваме другите. 당신은 하나님을 믿는다면서 어떻게 그럴 수 있어? Казваш, че вярваш в Бог. Как може да направиш това? 너는 실패했어. Развали се. 하나님 너를 버렸어. Бог те е изоставил. 마귀는 우리의 생각 속에 이런 거짓말로 자꾸 속삭인다는 거예요. Дяволът ни насепва тези лъжи в умовете. 한 성도가 직장에서 실수를 했고 그 일로 책망을 듣게 되었어요. Един вярващ допуснал грешка на работното си място и бил смъмрен за това. 그는 생각하기를 하나님도 그리스도 나에게 실망하셨을 거야. Бог сигурно е разочарован и от мен. 그런 기도도 멈추고 교회도 멀어졌습니다. Той спрял да се моли и се отдалечил от църквата. 그러던 어느 날 오늘 말씀을 묵상하다가 큰 깨달음을 얻게 됐습니다. После един ден, докато размишлявал върху днешното слово, той има дълбоко осъзнание. 내 영혼아 내가 어찌하여 낙심하느냐 너는 하나님께 소망을 두라. Защо си опаднала душа моя? Надявай се на Бога. 그는 이 구절을 붙잡고 마귀의 거짓말을 끊어버렸습니다. Той се държал за този стих и прекъсна лъжите на дявола. Амин. 그는 다시 예배에 참석하며 하나님과 관계를 회복했습니다. Той се върнал към поклонението и възстановил връзката си с Бог. 마귀는 우리의 약점에 파고들어서 침체에 빠지도록 유도하는 거예요. Дяволът използва нашите слабости, за да ни накара да изпаднем в депресия. 그때 우리는 감정에 끌려가지 말고 하나님의 말씀을 선포하는 В 거예요. такива моменти не трябва да се водим от емоции, а да превъзгласяваме Божието Слово. 내 영혼아 내가 어찌하여 낙심하는가? Защо си опаднала душа моя? 그는 하나님께 소망을 두라. Надявай се на Бога. 내 영혼아 내가 어찌하여 낙심하는가? Защо си опаднала душа моя? 너는 하나님께 소망을 두라. Надявай се на Бога. 이 고백이 바로 회복의 시작이라는 거예요. Тази изповед е началото на възстановяване. 여러분 영적 침체는 누구에게나 다 찾아올 수 있습니다. Братя и сестри, духовна депресия може да дойде при всеки. 그러나 우리가 그 원인을 이해하고 말씀으로 대처할 때 다시 회복될 수 있습니다. Като разберем причината и се справим с нея чрез Словото, можем да се възстановим. 아멘. 세 번째는 영적 침체 치료법입니다. Трети, лечение на духовното униние. 첫째로 자기 영혼에게 말하기입니다. Първо, да говориш на душата си. Амин. Амин. 오늘 말씀 5절 보겠어요. 5 стих. четыре. Защо си опаднала душа моя и защо се смущаваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога, Защото аз още ще го славословя за помощта от лицето му. Амин. 보세요. 시편 기자는 자기 자신에게 말을 하고 있는 거예요. Псалмистът сега говори на себе си. 그는 자신의 영혼을 향해서 질문을 하고 책망하고 격려했던 Той 것입니다. задава въпроси, укорява и насърчава душата си. 이것은 단순한 고백이 아니라
독백이 아니라 믿음의 선포라는 거예요. Това не е просто монолог, а декларация на вяра. 혹시 아침에 눈을 뜨면 걱정과 후회가 막 밀려옵니까? Струва ли ви се сутрин, щом отворите очи, първо да идва тревоги и съжаления? 그래서 자신의 영혼을 향해서 말하기를 Така мислите на душата си. 너는 실패했어. Ти си пробвал? 하나님 널 잊었어. Бог те е забравил? 우리는 그런 생각이 또 오르거든 스톱을 해쳐야 돼요. Когато възникнат такива мисли, извикайте, спри 그리고 자신에게 말해야 합니다. и говорете на себе си. 너는 하나님께 소망을 두라. Надявай се на Бога. 하나님은 너를 돕신다. Господ ще ми помогне. Амин. Амин. 아멘. Амин. 한 한계가 회사에서 일어난 일입니다. Това се случи в фирмата, в която работеше един брат. 그는 최근 프로젝트로 실패를 해서 큰 낙심에 빠지게 됐습니다. Той беше много обезкуражен от скорошния провал на проект. 그는 매일 아침에 눈을 뜨면 자책이 밀려왔어요. Всяка сутрин, когато отварял очи, го обземал самообвинение. 너는 무능해. Ти си неспособен. 하나님 너를 외면했어. Дори Бог ти е обърнал гръб. 그런 생각이 자기 마음을 막 짓눌린 것이죠. Тези мисли тежели на сърцето му. 그러다가 어느 아침에 그는 그 앞에 섰습니다. Една сутрин той застанал пред огледалото. 그날따라 얼굴이 너무 초췌하게 보였습니다. Онзи ден лицето му изглеждаше още по-измършавало. 그때 지난 주일날 설교에서 들었던 시편 말씀이 떠올랐어요. Но тогава си спомнил псалма, който беше чул в миналата проповедта миналата неделя. 내 영혼아 내가 어찌하여 낙심하며 어찌하여 내 속에서 불안해하는가. Защо си опаднала душо моя и защо се смущаваш дълбоко в мене? 너는 하나님께 소망을 들어. Надявай се на Бога. 그런 거울 속에 자신의 눈을 바라보면서 조용히 말합니다. Поглеждайки се в очите си в огледалото, той чихо казал: 내 생각은 진리가 아니라 하나님이 나를 잊지 않으셨어. Мислите ми не са истина, Бог не ме е забравил. 나를 도우실 분은 하나님이야. Бог е, който ще ми помогне. 오늘도 하나님께 소망을 두자. Нека и днес се надявам на Бога. 그날 이후로 그 형제는 매일 아침마다 그 앞에 서서 От този ден нататък, всяка сутрин, братът застанал пред огледалото 자신의 영혼에게 믿음을 선포했다는 거예요. и с вяра заявява на душата си. 그러자 그 상황은 바뀌지 않았지만 Но ситуацията не се променили веднага. 그의 마음은 점점점 회복되었고 Но сърцето му постепенно се възстанови. 결국 그런 새로운 프로젝트를 맡아서 성공적으로 이끌었다고 합니다. И в крайна сметка той пое нов проект и го ръководи успешно. 세 번째로, 두 번째로 하나님을 기억하는 거예요. Второ, да помниш Бог. 자, 됐지? Тре. Боже мой, душата ми е опаднала дълбоко в мене. Затова си спомням за Теб от земята на Йордан и на навъните Еремон, от гората Мисар. 이 시편 기자는 낙심 속에서 하나님을 기억했다는 거예요. Псалмистът дори в отчаяние си спомнят за Бога. 과거의 사랑으로 함께 하셨던 하나님, 응답하셨던 그 하나님을 생각했다는 Той 거예요. мисли за Бога, който го е обичал в миналото, Бога, който му е отговорил. 침체에 빠졌을 때 지금 현재만 보지 말고 Когато сме в депресия, не трябва да гледаме само на настоящето. 과거에 하나님께서 어떻게 역사하셨는지를 기억해야 합니다. Трябва да си спомним как Бог е действал в миналото. 그때도 하나님 나를 붙드셨고 내 간구에 응답하셨지. Дори тогава Бог ме подкрепяше. Той отговаряше на молитвите ни. 이런 기억은 나를 다시 붙들어 주시고 다시 이렇게 세워주는 불씨가 되는 거예요. Този вид спомен е искрата, която разпалва вярата. 아멘. Амин. 아멘. 한 선교사의 일어난 일입니다. Това се случи на един мисионер. 그는 사역 중에 질병을 얻어서 사역을 중단하고 본국으로 돌아갔어요. Докато служи, той се разболял, трябваше да спре работата си и се върна в родината си. 그는 건강을 잃고 사역도 중단되자
그는 깊은 낙심에 빠졌어요. Като изгубил здравето и служението си, изпаднал в дълбоко отчаяние. 하나님 왜 이런 일이 제게 일어나야 합니까? Боже, защо това трябва се да се случи на мен? 그런 질문이 그의 마음을 막 짓눌렸습니다. Този въпрос тежеше на сърцето му. 어느 날 그는 호숫가에 앉아 물결을 바라보면서 기도했습니다. Един ден той седеше край езерото, гледайки вълните и се моле. 그 순간 과거에 하나님께서 자신을 부르셨던 그 순간들 В този момент спомените за това, как Бог го е призовавал в миналото. 또 사역지에서 역사하셨던 하나님의 은혜의 일들 За Божията благодат, действаща в служението му. 또 기도에 응답하셨던 기억들이 하나 둘 떠올랐습니다. Спомените за отговорените в молитви започнали да изникват един по един. 그때도 하나님은 나와 함께 하셨지. И тогава Бог беше с мен. 지금도 나를 부르지 않았을 И 거야. сега той няма да ме изостави. 그 기억은 그의 마음을 다시 이렇게 세웠고 Тези спомени отново го изправил. 건강이 회복된 후에 새로운 방식으로 사역을 하게 시작했습니다. И след като здравето му се възстанови, той започна да служи по нов начин. 그는 직접 가지 못한 선교지를 위해서 기도하고 후원하였고 Той се молеше за подкрепя се мисионерски полета, които не можеше да посети. 젊은 사역자들 양성하는 일에 헌신하게 되었다고 И се 합니다. посвети на обучението на млади служители. 혹시 여러분은 낙심될 때 무엇을 기억하십니까? А вие, когато сте обезсърчени, какво си спомняте? 문제입니까? 아니면 하나님이십니까? Проблемът ли или Бог? 하나님께서 내 삶에 응답하셨던 그 순간이 언제였습니까? Кога беше моментът, по който Бог отговори ни живота, на живота ни? 그것을 기억하고 붙잡고 다시 하나님께 나아가시기를 바랍니다. Ако знаете причината, надявам се, че ще се придържите към този спомен и ще се обърнете отново към Бога. 아멘. 아멘. 세 번째로 하나님께 소망을 드립니다. Да се надяваме на Бога. 아디나이 세스키요. 16. 그래, 제타라. Защо си паднала, душа моя, и защо се смущаваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога, аз още ще го славословя. Амин. 이제 시인은 상황이 바뀌지 않았음에도 찬성을 시작했습니다. Сега псалмистът хвали, въпреки че обстоятелствата не са се променили. 왜냐하면 하나님께 소망을 두었기 때문입니다. Защото е вложил надеждата си на Бога. 침체의 끝은 환경이 아니라 시선의 전환이에요. Краят на депресията не е обстоятелствата, а промяната на погледа. 침체는 세상에 소망을 두고 사람을 바라볼 때 찾아오는 것입니다. Униние идва, когато възложим надеждата си на света и погледнем към хората. 그러나 하나님께 시선을 돌리면 얼굴에 해색이 돌고 마음에 평안이 찾아옵니다. Но когато обърнем погледа си към Бога, лицето ни се озарява, и сърцето ни намират мир. 지금 여러분의 시선이 어디를 향하고 있습니까? Къде е насочен погледът ви в момента? 문제인가 사람인가 아니면 하나님이신가? Проблемът ли е хората или Бог? 오늘부터 상황과 상관없이 찬양 한 곡을 부르시기 시작하세요. От днес, независимо от обстоятелствата, запейте песен на хваление. 그것이 믿음의 고백이 될 것입니다. Това ще бъде изповед на вярата. 그 찬양이 누군가에게 회복의 시작이 될 것입니다. Тази песен може да стане начало на възстановяване за някого. 결론입니다. Заключение. 영적 침체는 누구에게나 찾아올 수 있어요. Духовния униние може да сполети всеки. 이것은 믿음이 부족해서가 아니라 인간의 연약함 때문이에요. Това не се дължи на липса на вяра, а на човешка слабост. 또 침체의 원인을 이해하는 것이 회복의 시작입니다. Разбирането на причината за униние е началото на възстановяването. 영적 침체의 원인을 알면 회복의 길을 찾을 수 있어요.
Ако знаете причината за духовната си състояние, може да намерите път към възстановяване. 감정이 아닌 관계로 하나님을 붙들어야 합니다. Трябва да се държим за Бог чрез взаимоотношения, а не чрез емоции. 자기 영혼에게 믿음을 말하십시오. Говори с вяра на душата си. 감정에 끌려가지 않고 말씀으로 자신을 격려하십시오. Не се поддавайте на емоциите, а се насърчавайте със Словото. 과거의 하나님 은혜를 기억하십시오. Помнете миналата благодат. 하나님이 함께 하셨던 순간들을 떠올리게 되면 믿음이 회복됩니다. Спомнянето на моментите, когато Бог е бил с нас, възстановява вярата ви. 소망을 하나님께 두고 찬양하십시오. Възложете надеждата си на Бога и продължете напред с хвала. 상황이 바뀌지 않아도 하나님께 소망을 두고 찬양하시기를 바랍니다. Дори ако обстоятелствата не се променят, възложете надеждата си на Бога и го хвалете. 아멘. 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 할렐루야. 할렐루야. 스테세 뽀몰리. 아멘. 브라다림자